Какви гъсоците. Симпатягите те. Как се хубави. Какви големи. Бахте, тук точно дед минават колелета. И не се страхуват, бе. Знаеш колко много има гъски. Тук всяка сутрин има. Бахте кефа. Вие как търсят бублечки. Или тревичка идат. Те не са хищни риби. Не, риби идат, бе. Дето риба е, бе. Още зум има, не? Няма. Ай, добре са. Чакай да се доближа, да видим, и бягат. Къста, тук са зум. Симпатяги са. Зиги са. Как минава човека и те си седат, си гледат коса, не? Аз ще им донеса утре маруля. Гледай.